Здравейте, приятели! Аз съм Петкова. Вие слушате Рацио Уикли, седмичния подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Месецът януари, нашият месец на Big Data. Традиционно подхождаме по този начин съвсем тематично. И днес в нашия епизод ще се фокусираме и пак върху някои теми, свързани с данните. Никола. Никола, привет, приятели! Здравей, Петко, Драго ми е да те видя. Как е главата от предния път? По-добре! По-добре! Хубаво! С нова лепенка. Все още не се подстригал, което също so, е любопитно. Ами, не смея, не смея. <сък> не, не смея дей. не стане по-лошо. Не <сък> дай, не дей, не дей. Много, много, много си хубав така. А, добре, а само една бърза вметка, естествено, нашия месец на данните отново се подкрепя от нашите приятели от OntoText. Те развиват продукти и решения в областта на семантичните технологии, алгоритмите за анализ на текст, машинно обучение и управление на големи масиви от данни. Бъдещето Никола. Техните решения се използват в водещи, финансови, фармацевтични и медийни компании и те винаги си търсят самишленици, умни хора като вас, които да се присъединят към ами, техния екип. Аз предлагам да си ходим. В смисъл това доста сериозно. Звучеше по-сериозно това, което правим, е, направо да приключваме. Със сигурност се занимават с много, с много интересни и сериозни неща. Аз съм имал привилегията да ходя в, в техния офис и да поразгледам и да, така, да ми разкажат нещата, с които се занимават. Всичко ми прелита над главата николас Аз не съм достатъчно компетентен и, за съжаление, ще съм един страничен наблюдател на. Не, в смисъл не на си, си достатъчно компетентен, за да се депресираш, като видиш какво правят. Дори, дори, дори толкова умен не съм, да, че, че да разбера колко не разбирам, всъщност, да. А, така че, да, благодарност на от текст фантастични хора, които правят фантастични неща тук в България и може да ги правите и вие, ако пожелаете. Линкът mm -hmm. е по-долу в описанието на епизода. Добре, Никола. AI, Никола. Точно така. Втриса ли те леко от тая тема? Ами, почва. Вече. Почва, почва вече да ме втриса се събуждам <coughs> потен през нощта. Ами, да, Никола, събуждаме се потни през нощта, защото не мога да предвидиме и времето. А, с нощи, мисля, че каква беше температурата да разлика в рамките на няколко часа? Мисля, че около 20 градуса се промени, се промени температурата резко. А, от Тошно 11 така. слязахме на минус, на минус 10 за, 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 за едно никво време. А, такива скоци са доста Неприятни за човешкото тяло, причинят много стрес, както индивидуално, така и на колективно ниво. И никога предвиждането на подобни флуктуации е всъщност един много сериозен проблем, който ние трябва да решим колективно като човечество. И Абсолютно. Тук е ролята да? и на изкуствения интелект, тъй като знаеме, климата е, е, може би, една от най-сложните системи, които изучаваме, поради изключително, ще да кажа, недетерминистична, което точно обратното, той е строго детерминистичен процес, но просто има толкова, толкова, толкова много фактори. А, всички сме чували за ефекта на пеперудата и алабала, нещо, което демонстрира всъщност сложността на, на, цялата система и колко е тегаво да я предвидиш. А... Абсолютно. Аз, ако, ако трябва съм честен, допреди Десетина години имах много сериозен проблем с метеорологията, защото знаеш, че аз винаги съм бил много голям защитник и застъпник на всички сфери на науката, обаче метеорологията ми се плъзгаше така, някакси... Мирише на псевдо, много е... Ами... Много гесворк, много... много... Е... Единствената такава призната наука, в която се измерват данни и така Ама въпреки това ми беше на границата с шаманизма, нали? Е, така, като, като гледам прогнозата и виждам едно такова, как беше, корабче в окото на метеоролога, който ти предсказва, нали? Той винаги се застрахова, така, но генерално го казва, като, като врачка, нали? Да. За, да, за да все пак да, винаги да ти каже, истината ти казва нещо доста генерално. Обаче, трябва да призная, и ти трябва да признаеш, Петко, че през последните години нещата много се промениха и има значително повишаване в точността на метеорологичните прогнози, дори тези, които стигат до нас като нормални граждани. Mm -hmm. Предполагам, забелязал си. Mm -hmm. Даже аз понякога ми е криво, даже колко са прави. Те буквално вече на ниво часове могат да ми кажат кога точно. Как ще се сговни времето, кога ще завали? Да, аз на телефона си го гледам даже на живо, как се движат облаците към абсолютно, мене. И... Абсолютно, а, а това беше немислимо. Примерно преди 20 години ти да имаш а, а, прогноза за времето с разделителна способност в часове, нали, най-малкото имало го е, със сигурност, но не е било толкова точно, колкото е сега. И сега, а, всъщност прогнозите са много по-критични от това, което си мислим, че ще ни... Навалишени на мокри а, перчема или раницата mm -hmm. с лаптопа. Нали? Има доста по-тежки последствия и всъщност прогнозите са много критични и за земеделието а, при провеждането на различни важни събития. А, военни цели, учения, войни и така нататък. Да. Така че логично е в, а, нали, в авиокосмическия сектор, предвиждане на полети, на, на ракети на. Които скоро ще е като автобуси, смисъл, толкова често ще се случва, че е критично важно Също, Абсолютно. да знаем какво става. Да. И, и, и е много важно тази прогноза да бъде много точна и много надежна, и включително доста напред във времето. За да могат добре да бъдат планирани тези неща. И а, сега, според специалисти, съвременната 6-дневна прогноза днес е по-точна от 3-дневната преди 30 години. Ха. Така че имаме много сериозен напредък, който, разбира се, е поетапен и ние много често не сме го забелязвали, а, дори в момента. Аз сещам за много примери, в които съм се дразнил на прогнозата за времето, че нещо не са познали, без да си давам сметка как през 90% от останалото време име е изключително точно. Да. А и сега, това обаче, за да се случва това подобрение, а, то струва много милиарди. Много милиарди, които се влагат в разработки, в това да се плащат заплати на множество хора, които работят за това, да се направи сложна мрежа от центрове, метеорологични станции и така нататък, където да се събират актуални данни за различни параметри на времето. Но най-важното, много пари се влагат в електричество и поддръжка на стотици суперкомпютри. По целия свят, които да въртят сложните метеорологични модели non-stop. Mm -hmm. Това е актуалният, това е реалният начин по който се случват прогнозите в наши дни. Обаче, в сянка се случва истинска поредната AI революция, и това е, че изку... обучени а, алгоритми на основата на изкуствения интелект могат буквално за минути на нормален десктоп компютър да правят прогнози, сходни по точност или дори по-добри от традиционните модели. Да. Как? Нали, това е логичният въпрос. В един момент, идваш от стотици суперкомпютри, всеки от които има милиони процесори, излишно не да казваме колко огромно количество ресурс гълтът и колко въглеродни емисии и така нататък, mm -hmm. специалисти и така нататък. И следващия момент, се... връщаме се на един десктоп. Мисъл, е на този лаптоп, дето е пред мен, мога да рън на нещо, което да се окаже по-точно от това, което правят суперкомпютрите. И това наистина, наистина е невероятен прогрес. А, отново, Google са един от големите двигатели, макар че има и доста други компании, включително Huawei имат много силни такива а, модели. Huawei? Да, на основата на изкуствения интелект, които се използват за прогнозиране на, на, на метеорологични явления. А, като конкретно техният проект, който се използва за такива прогнози за времето, се нарича GraphCast. А, той е проект, страничен проект към DeepMind. И а, това, което той прави, е, че прави непрекъснати 24 часови прогнози, по-точни от тези на почти всички метеорологични служби. В момента се случва това, това не е, не е нещо, да. което да си мислим в бъдещето. Вече е употреба. И сега да кажем няколко думи за това как се извършват сега. Какво са тези модели, за които си говорихме? Значи, традиционните метеорологични работ... модели работят последния начин. Даваме им моментната стойност на множество параметри, които са добити от сателитни, метеорологични станции, буйове, изобщо на всякакви места. Колкото по-нагъсто имаш такава мрежа в множество различни държави, съответно държавите си обменят тези данни, да ти взимаш ги всичките тия данни и захранваш един компютърен модел, който прави симулация на развитието на времето на определена територия. Тази територия и по конкретно атмосферата на тази територия, а, въпросният компютърен модел я разделя на квадратчета, така наречения грид и а, всяко квадратче е с а, страна с определен размер, mm -hmm. като размер определя каква е разделителната способност на въпросният модел. Колкото е по-малко квадратчето, толкова по конкретно може за някаква супер малка територия да ти каже каква е а, каква ще бъде прогнозата. И това, което той прави, е че модела прави симулация на развитието на тези параметри напред във времето, как те ще се променят напред във времето, като за целта използва физичните закони по конкретно такива свързани с термодинамика на флуидите. Това ужасно. И всъщност, това, което правят тези модели, Петко, взимаш тия параметри и те почват да решават формули. Започват да решават стотици хиляди формули, които се променят непрекъснато. И след като се променят тези стоености, пак ги решават, пак ги решават, за да. За да, за да го прецизира. За да вечер. могат буквално да предвидят бъдещето на къде ще поеме. Да, тъй като ти, нали, говориш за. за, за... Първо, че имаме множество параметри. Които се променят, бе бога. И и ти правиш симулация, която е в една определена точка във времето. Един а много от във... тези параметри, <кък> промяната им е вероятностен процес. Да. Тоест, има някаква вероятност те да се променят и в едната, и в другата посока. Тоест, те трябва да бъдат разгледани тези варианти. Това е нещо, което изисква толкова сериозна изчислителна мощ. За това ни трябват суперкомпютри. Същност, симулацията на тези турбулентни процеси се наричат в атмосферата, които по същество са. Нещо като отражение на теорията на хаоса е много трудно, много тегаво и изисква много изчислителна мощ. Съответно, няколко часа на суперкомпютър, който има, както казахме, няколко десетки милиона процесора примерно, му отнема за да извади резултат. Няколко часа на този суперкомпютър, да. което означава, че чисто и като разходи, а и като време, те не могат да си позволят. Съвременните модели да бъдат пускани по повече от няколко пъти на ден, което ги прави неточни. Mm -hmm. Защото нали колкото по-често взимаш данни, толкова по- ще ти върви спрямо тенденцията, която се установила към дадения момент. Какво е различното на изкуствения интелект? Значи AI-моделите подхождат по абсолютно различен начин. Те не обичат да решават уравнения, те са като двамата степ. Не обичат да решават уравнения. Това, което те използват е Deep Learning. Deep Learning, знаем е чудесно, той се основава на невронни мрежи, обучение на невронни мрежи и така нататък. Но това, което, те, което се случва, е, че тези невронни мрежи откриват зависимости в естествената динамика на атмосферата, като ние като ги обучим на много данни, Колкото повече данни им подадем, толкова по-добре. По Ние, конкретно учените, това, което те са направили в а, Google, е, че те са ги обучили на данни от 40 години събирани данни за предишни периоди. И, и в следващия момент ти на този модел му даш сегашните стоености на параметрите и спрямо това, което се е случвало преди, той може успешно да ти предвиди на къде ще се променят параметрите Хъм. и в бъдеще. И това нещо е много, много, много по-бързо. Така че, например. Ето той е доста по -просто подход, ма, и доста той... по-просто като подход, май. Доста по-просто е като подход, точно така. Ето, хм. примерно, в 10-дневната прогноза на граф Кацо се справя по-добре с предсказване на 90% от параметрите, включително пътища на урагани и предвиждане на екстремни явления, отколкото традиционните прогнози. Това е потрясаващо петко. А, иначе. Енергийната и времева инвестиция в началото не е малка. Всъщност, конкретно от, от Google и техния GraphCast казват, че са използвали в началото 32 доста мощни компютъра, които са работили в продължение на 4 седмици, докато се обучи а, модела. Е, да, но това е еднократно. Да, и после отнема по-малко от минута да се извади прогноза. А, но той на бъде... нормален десктоп, не на супер компютър. Това щях да питам, да, не, не На не нормален де дес... вече като обучен модел, всичко се случва на штрак. Така че ние можем да го пускаме колкото hmm. пъти си искаме. Много яко. И колкото повече пъти го пускаме, толкова по точен става. Сега, разбира се, моделите могат да се подобряват още. И това ще се случва и те ще стават все по-точни. Като например вместо да им даваме смляните резултати от работата на климатичните модели, тъй като като имаш 40 години данни, тези данни, които имаш до голяма степен са такива смляни данни mm -hmm. от, от климатичните модели. Вместо това ние можем директно в реално време да им наливаме данните от измерванията и измервателните уреди живо. Това е нещо, което от Google вече правят. Вместо да се извършва предварителна обработка на данните, никаква предварителна обработка, всичко се налива директно в модела и той си смята. Егати. Това е важно, между другото, наливането в реално време на данни е доста важно, тъй като заради промените в климата, които се случват през последните години, а, параметрите, които наблюдаваме в момента, се развиват по доста по-различен начин от това, което е било преди 30-40 години. И за това е хубаво да имаме и актуални данни, а като съответно а, всичките тези а, постижения на тези модели ще са ни много полезни, не само за метеорологичните прогнози, но и за по-точни модели за това как ще се развива глобалните, как ще се развиват глобалните климатични промени, нещо, което е изключително важно да. и за това ние какви мерки ще взимаме, по какъв начин и така нататък. А, вероятно, моделите които се използват тези сложни метеорологични <към> модели, ще продължат да се използват, но вече изкуственият интелект ще започва да играе все по-важна роля, при като едно допълнително средство при прогнозирането. Никой не е сигурен, но редица специалисти смятат, че в даден момент те почти напълно ще започнат да изместват моделите. Да. Да, ключовото, ключовото вече при тези модели, при тези алгоритми си остава, все пак за това. основния проблем е с какви. Данни, в крайна сметка, Даните. се захранва. Да, ние не веднъж сме, сме обсъждали в различните му употреби а, за вземане на каквито и да било решения. Ако данните са кофти, обикновено и решенията са Кофта. Това е недостатък, да. Да, наистина. това е, това е големия недостатък и там трябва наистина да има доста фокусирано усилие това да се, а, нали, да се, да се подобря. И то всъщност нали, това е нещо, което се излучва в края на сметка, защото за да се правят суперточни прогнози нали, отново, качествените данни са, са ключови а, и аз съвсем наскоро научих един съвсем нов термин. А, данните следват да се а, RDF изират, Никола. Тук RDF вероятно на хората им прищраква нещо. Наскоро имаше едни новини тук за завода за буклук. RDF и не са всъщност тези пакетирани остатъци, и обработени, които в последствие се изгарят. Ами RDF означава всъщност Resource Description Framework, което означава нали, едно форматиране на иначе тия огромни масиви а, от данни, а, така че те да отговарят на един семантичен стандарт, което да ги прави много по-структурирани и да могат да се преизползват с времето горе-долу, за винаги. Mm -hmm. а, има компании, които го правят това нещо. онто текст, приятели, вижте как го вмъкнах, mm -hmm. е една такава компания отново нещо, което се случва тук и в а, България. Те почистват, обогатяват и привеждат данните в семантичен формат, който им позволява да бъдат използвани а, именно в а, такива Брутални и много интересни а, алгоритми, за които говорихме преди малко, които ще ни позволят да правим сравнителни прогнози не само за климата, и за всичко останало. Ако това ви звучи като нещо, с което бихте се занимавали, на мен ми звучи много интересно, просто отново нямам не, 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 акъла за това, а, не се съмнявам, че вие го имате, а, може да откриете и съответно линкове към, е, към епизода, където може <съм> да научите повече за тази технология и да видите какви свободни позиции имат в онто текст. Мъжки комари! Никола. Мъжките комари са. А, така, пословични с а, абсолютната си а, неспособност да, да правят нещо друго, освен да оплождат. А, това може би въжи до голяма степен за мъжкия вид. По принцип. А... Най-ясното изражение на това е, викаш, ситуацията при комарите. А, да, да, да. Но и, нали, има и по мъгливи такива, но все пак пак набиващи се научи. Въпросът за това, за какво сме ние, мъжете, все повече а, започва да се повдига. А, Никола. И, а, и да, въпросът вероятно ще остане си виси. Но е, оказва се, Никола, че май мъжките комари не винаги са били това, което е, са в момента. Помниш ли, буквално преди няколко месеца с теб проведохме една мини война тук в това стояване е, с един комар. А, също спом... да. да, Значи, единственото нещо, което не успяхме да направим, за да бъде още по-драматично, е да ми го размажеш на челото, този домат... <laughs> uh, комар. Иначе, но, но, се радвам ти тогава успя да го хванеш. Но това, което се случи в студиото тогава, не знам, хората, които са ни гледали в YouTube, може би дори са се и посмяли малко, uh, но това е отражение на, на една доста изкомна омраза, която изпитваме ние към комарите. В смисъл, като чуят комар човек и Нали, колкото и да е весел и... Няма много същества, които бих убил с лекота и с желание. Комара е... Точно, едно... и, и без, без нотка на... Да. На огризение. Нали да. така? Комар, хлебарка и... Ще <същ> кажа републиканец, но това е... <същ> <същ> много... така... Муха. Муха, да кажеш. Айде. Айде. П стискаме си ръцете за муха. Но, а, всъщност, когато казваме, че мразим комарите, много често забравяме факта и една съществена част от хората забравят факта че казвайки че мразим комарите ние мразим комарките мразим женските комари да. защото това са и комарите които пият кръв само те смучат кръв тъй като те имат нужда от протеина който се държа в кръвта ни за да отглеждат яйцата си тъй като ето вижте го правят за, за децата си за малките да. сладки комарченца. Които са нали, брутални хищници в водата, ако трябва да сме честни. А, нали, ларвата на комара, но оставяме това на страна и оставяме на страна факта, че те използват различни видове а, адаптации, за да измучат повече кръв от нас, включително докато смучат кръв а, из закват през. Аналния си отвор само водичка, за да могат да концентрират повече кръвта, да могат да измучат повече, oh. повече кръв и да поемат повече бълстък. Нали? Доста са гадни комарките. И, и има причина нали, да ги мразим. Но интересно е, че мъжките не са така. А причина за това и е факта, отражение на тази разлика между мъжки и женския пол, е факта, че мъжките и женските комари имат различен. Устен апарат, така се нарича в ентомологията, науката, която изследва насекомите. А женските комари имат така наречения пробивно-смучещ устен апарат. Това е. Той им дава възможност да пробият кожата ни, да намерят съответно артерията или кръвоносния съд, от който да mm -hmm. сръчно да измучат количеството, което им е необходимо. Сега, мъжките също имат хобот, като женските, но не могат да пробиват кожа. Техният устен апарат не е пробивно смучещ, а е само смучещ, защото всъщност мъжките, интересно, че те се хранят с цветен нектар, подобно на пчелички. От хранят се от цветовете на различни растения. Първо не мога да че до сега не съм си задавал въпроса с какво се хранят. Скво, ти си мислиш, че се джава. раждат, отиват, правят, какво отправят и приключват. горе долу, да. Ами не, всъщност да. хранят се, имат нужда и от енергия и те. И тази енергия те си я добиват от богатия на захари а, нектар в цветовете на някои растения. О, значи и... те са и полезни. Да, те могат да бъдат и опрашители. точно така. Гледайте. Интересното е, че и женските могат да се хранят с такъв нектар. А, но, те просто имат по но да пият Темата са когато не са оплодени. Mm -hmm. Но когато са оплодени, те имат нужда. В противен случай яйцата им няма да озреят. Чакай, чакай, и няма чакай, да се чакай, чакай, Значи комарите, които ни хапят, не са просто само женски, те са бременни женски. Почваш да изпитваш огризения, нали? Егати. Точно така, те са вече оплодени женски, които имат нужда от твоята кръв, за да си отгледат следващото поколение. А, но това явно не винаги е било така, защото наскоро учени са анализирали фосилизираните е, останки от комари, съхранени в кехлибар от ранната креда преди 125 милиона години. На твоята картинка можеш да видиш едно такова, кадри от такъв, от такъв комар, който е бил изследван, прилича на една стотинка от кехлибар, нали не е Типичния начин, по който сме си го представяме от Джурасик парк, едно да. купче с един комар и така... А... Ето, вероятно, в естественото си такова не е било стотинка никога. В да, е, смисъл, вероятно, може би, е изрязано. Като може би са да го изрязали, стотинка, да, за да го, за да го виждат по този начин. И, и това, което а, учените са установили, от, между другото, тези находки от преди 125 милиона години, пак отново казваме, това е ранната креда, тогава имало много динозаври и така нататък, а, макар те да не са били точно във вида, в който а, ги познаваме от по-късно. Това са и най-старите откривани комари до сега. Това са пракомарите. Нали, ако имаш траки до траки, от... <съща> <съща> това са ти до комарите. А, та а, всъщност това, което са установили учените, е, че в една от тези находки от Кехлибар вътре имало мъжки комар вътре в кихлибара, но този мъжки комар е бил фундаментално различен от мъжките комари, които познаваме днес, защото той е имал остър устен апарат с назъбени израстъци, подобни на тези при днешните женски, Тоест, мъжките са имали способност да пробиват кожа. Mm -hmm. Дали са го правили? Не можем да бъдем сигурни, но със сигурност са имали възможност да го правят. И затова учените изказват доста силното предположение, че според тези данни, вече имаме ясни доказателства, че при ранните предшественици на комарите, вероятно и двата пола са пиели кръв. Имало е два пъти повече комари, които са искали да ти точат кръвчицата. <съкълзвачъл> Добре, че не съм бил наоколо. <сълзвачъл> да, да, иначе... Любит, не според Библията. Е Люб... <сълзвачъл> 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 Любопитният въпрос в случая е защо Нещата са се променили. Оказва се, че основната теория по въпроса е, че по нататък в еволюцията мъжките са загубили своята способност да пробиват кожа и да смучат кръв. Вероятно, покрай огромния прогрес на цъфтящите растения през креда. Те тогава, mm -hmm. те първа, е щяла да изгрее а, зората на техния, на техния огромен еволюционен успех. Преди това, нали? други растения са били доминиращите. И всъщност наличието на повече цветове в цъфтящите растения и съответно всичките адаптации свързани с мотивирането на различни а, опрашители да посещават тези цветове, съответно развитието на а, нектари, ярки цветове и така нататък, осигуряват допълнителен източник на храна, която е с по-малък риск. За комарите, тъй като да смучеш кръв от животно винаги е свързано с риска това животно да те размаже. Да. И освен това, пък по този начин мъжките комари не се конкурират с женските за храна, а имат друг източник на храна и вероятно това е била основната причина 50% от комарите да станат по-малко агресивни. Много е. Ние не го усещаме това, обаче, тъй като в домовете ни влизат само женските. Да. А тия големите дългокраките, това какво е? Бе? Те, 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 това са мъжките, нали? Е, не, има и огромни. Не, те са друг вид. Това са друг а, той е друг вид неща. Друг вид може да са комари, може да са някакви комароподобни. Да, да. Тези, които са най-големите, ни такива супер големи, с дълги mm -hmm, -hmm. те даже не хапят. Да, знам, че не хапят, но. Прилича на комар, но не. И са и друг вид. Нямам тренирано око за, за тая работа Нико. И както нямам тренирано око, така нямам и тренирано лепце. Не, но това е свързано с, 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 с другата тема за виното. Но а, на мен ми е... Всеки път леко ме втрещява мисълта, че колко, колко всъщност късно в еволюционната история на живота са, разник, са възникнали цъфтящите цветя. Нали? Идеята, че не е имало цветя. Бога ми, да, дори тревата се появяваше сравнително късно. А тревата се появява най-късно. Да, какво беше там. Не, не знам, ти ще кажеш кога, не, но, но идеята, че е имало палзящи, летящи и плуващи създания преди да има трева и цветя, мен винаги леко леко ме. Да, ако видите филми за динозаври, в които те седят и пасат от една ливада с тревица такава, една много готина. Да. Не, не е, не е достоверно. Не е вярно. Добре, ами гроздето Никола, кога сме го култивирали атефана сега? Тъй като... да сега мисля, е... че преди около 8000 8 години. Много малко. Като първите свидетелства за култивиране на грозде с цел а, правене на вино са в а, Грузия. Да, в този район, в този район да. около Грузия. Където и Грузия. днес се правят едни от най-разкошни Да, между другото, това толкова сериозно е повлияло културата на грузинците, че включително тяхната азбука се смята, че начинът по който изглежда тя като едни балончета да. е вдъхновена до някаква степен от формата на гроздовете. Виж, Више, това не съм се замислял. Да, при все, това се твърди. Година, да не, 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 се съм, въртял, да. не съм чак такъв лингвист. Има логика. Да. Има известна логика, и те се славят, че там, между другото, са едни от най-старите сортове, които буквално могат а, само там да бъдат гледани, там се чувстват най-добре, като ги местят на друго място, не се чувстват, т.е. имаш някаква микроклиматична адаптация. Да. А, как се наричаха. Т. Това как... се опитвам да се сетя точно как. Нещо на, на реви завършваше. Не мога да се сетя. Точно за, за техния винен регион, който аз съм много, много да тъм, посетя. Много тъмно, тежко, почти черно да, да, да. вино е характерно за, за, за тези сортове. Да, да. Много, много хубаво вино. Да, Грузия е страхотна страна. С страхотни хора. Аз, докато там, понеже съм учил, съм една година в, в университета в Билиси, постоянно виното беше нещо, което съпъстваше ежедневието ми вино и водка. Пил ли си а... вино от рок? Да, разбира се. Аз доколкото знам, там е голяма традиция. Да, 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 традиция, пил това. съм вино от какво ли не в, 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 в Грузия, а, но тежкото главоболие, което съпътства и до ден днешен всяко мое докосване до червеното вино е безстрахотен бич, тъй като много обичам червено вино, особено с хубаво телешко, но mm. уви, уви това е проблема Никола и ние всъщност като... А, малко преди да започнем да записваме подкаста, а, установихме с известна изненада, че аз всъщност, вероятно, страдам от. А, сега няма да го нарека заболяване, но нещо, което не е всъщност характерно за повечето хора, се случва доволно рядко. Тъкмо за това ще си говорим. Я, разкажи. Да, значи, на първо време главоболие и алкохол си вървят. О, да, ръка нали, за нали, Като препечена филийка има сълце. Изпитвам е. го буквално в момента, заради хубавите ейлове, които изпих вчера. О, о, ох, ох. Вино, да, вината те обзема едва. <laughs> да. Но всъщност при мащабни проучвания, които са направени на десетки, дори стотици хиляди хора, а, такива мета-анализи, които са направени, учените установяват, че около 37% от хората на планетата доклад, докладват, че страдат от главоболия след прием на алкохол. Никаква изненада няма в това отношение. Това се дължи. Аз съм изненадан, че 37% само е. Поне. Нали, да. За толкова, толкова си признава. Да, това означава, че почти две трети не ги боли глава с алкохол, което е. Или като не пият е достатъчно това. Да. Как да го установи? Може би. Но, но това нещо се дължи на факта, че. Значи първо алкохола, това, което наричаме алкохол, всъщност... А, алкохолите са група химични съединения, които имат хидроксилна група. Те са много разнообразни органични съединения, но това, което ние наричаме алкохол, всъщност е етанол. Това е един конкретен алкохол, защото да нали, има и други алкохоли, mm -hmm. някои печално известни, като например метанола, който не е окей okay да го пиеш. А етанола, всъщност, а, какво се случва, когато попадне в организма ни? А, той се подлага на химически трансформации, които са опосредствани от специални ензими, които ние сме развили в организма си. А, те са група от два ензима. Първият такъв ензим се нарича алкохол дехидрогеназа, като неговата роля е да извърши първата стъпка в разграждането на алкохола. Това се случва в черния дроп. Първ, при първата стъпка етанола се трансформира в така нареченият ацеталдехид. А във втората стъпка действа втори ензим, който се нарича алдехид дехидрогеназа и тя извършва финалното разпадане на етанола в ацетат, при който той може да се а, след още някакво трансформации да се а, включи в цикъла на Крепс, ако нещо ти да, говори това. Да. А, но реално в момента в който получим ацетат, вече това е ясно отражение на факта, че алкохола може да се използва за храна. Mm -hmm, защото mm -hmm. ацетата е съединение, което ние можем да използваме за изграждане изграждаме органичните си съединения. А, обаче, на, между тия две стъпки, обикновено първият ензим, алкохол дехидрогеназата да е много бърз ензим, работи много бързо. Вторият ензим обаче е по-колеблив. И разбира се, ние имаме гени за тези ензими и съответно ензимите при различните групи хора имат различна скорост на реакция, имат различни субтипове на тези такива hmm. генетични вариации в гена за тези два ензима. Ще кажа, че някои народи го обработват по-добре, а други не. Точно така. И всъщност големия проблем, това, което причинява Главоболието е така е ацеталдехида, продукта на първата реакция. Mm -hmm. Mm -hmm. И тъй като първата реакция е по-бърза, ацеталдехида се натрупва по-бързо, отколкото втория ензим може да го разгражда. И за това, когато се натрупа достатъчно голямо количество, това, което се случва, че ни боли глава, зачервяват ни се бузите, нарушава ни се координацията, не можем да говорим добре на някои по езика и така нататък. Всичко това е отражение на една интоксикация с въпросния цеталдехид, който действа много токсично на клетките, с които комуникира и особено действа зле и на нервната ни система. Даже в момента съм натромен. Натро... Интоксикиран си. Да. И последствията от тази интоксикация е въпросното главоболе, което виждаш. Най много хора твърдят, че е заради дехидратацията. Не, не. Основната част от причина за главоболето е възпаление, възникващо следствие на увреждания, предизвикани от въпросната цета от Това звучи доста по-гадно, отколкото дехидратация. Дехидратация, да, наистина. А защо да, Дехид... хидратацията а, помага? А, рехидратацията помага, защото помага за да се извърши обмяната на течностите mm -hmm. в мозъка mm -hmm. и в нервната ни система, за да може да се премахнат въпросните провъзпалителни медиатори и така нататък. Дехидратацията следствие на хора също играе роля, но не е толкова съществена. Mm -hmm. И сега. Някои хора имат по-слаби по форми на въпросния втори ензим алдехид, дехидрогеназа, които са още по-бавни от нормалните. Такива се са, такива са наблюдават в Централна и Юго-Источна Азия, където хората от години се славят, че не поемат много добре алкохол. И всъщност това означава, че те могат да пият, но много бързо натрупват високи концентрации на... По-бързо се напиват. Бързо се напиват, а то емали... се интоксикират. А, а вярно ли е, че има общо с диетата това? Сигурно. За. Защото не, не, не били Али Хляпа яда турист в Може би има. Има доста а, такива теории по въпроса. Mm -hmm. То и не се среща много често. Аз трябва да си призная, че докато бях във Франция се запознах с а, един китаец, много симпатичен, Хай Много беше готин и веднага изпитах научно любопитство да видя какво ще се случи. Реших да го напивам. Първо ми излезе много скъпо и второ а, човека не се напи качествено. Бях много разочарован. Но ето, че явно Хайтал е бил човек, който е носител вече на по-активни mm -hmm, форми на въпросната mm -hmm. на Сега, а, връщаме се отново на главоболието. А, учените различават два вида главоболие а следствие на прием на алкохол. Първото те наричат забавено главоболие, което се появява 5-8 часа след прием на алкохол и продължава до 72 часа. Yeah. За щастие, сравнително рядко е толкова дълго. А, като това ни е така печално познатия махмурлук, който се наблюдава при прекаляване с приема на алкохол. А другия вид е бързото главоболие, което възниква за по-малко от 3 часа след прием на алкохол и за него знаем много по-малко. Е, това, е, това изпитвам аз, като пия вино. И сега. Хората, които изпитват главоболие, най-често най докладват. Изпитване на гловоболи при прием на червено вино. Mm -hmm. Много по-малко хора казват, че такова се наблюдава при прием на бяло вино, концентрати и бира. И червеното вино е епицентъра на алкохолното глвоболи. И има множество теории на хора, защо се случва това. Има и различия, разбира се. При някои <към> хора си пият червено вино, си го праскат с бидония и бири, с бидония и туби. Да. От години никога не са наблюдавали такова нещо, но при други хора пък е достатъчна буквално една лъжичка червено вино, за да се наблюдава въпросното главоболие. Темата ми беше изключително, как да кажа, лично интересна на мен, защото моята лична приятелка Ива има абсолютно същия проблем с. Червеното вино. Като при нея е много интересно, този проблем не, не е присъствал винаги той възникна в последствие и се разви до ниво, в което вкъщи вече не можем да пием червено вино. Въпреки, че тя обича червено вино, харесва вкуса му, mm -hmm. обаче а, буквално една глътка и носи ужасно главоболие. Mm -hmm. Като тя, освен това, страда и от а, мигрена, като а, фактически приемът на червено вино представлява и форма на тригер. Фактор предизвикващ пристъп на а, мигрена, който при нея наистина може да трае. Тези 72 часа, за които говорихме съответно. Ужас. сеща се, че. Няма толкова хубаво вино, което да се. Струва. Но пък преоткрихме бялото вино покрай това нещо, нали? Оставаме го на страна, но винаги ми е било любопитно като учен, защото това се случва. Как става това нещо? А, оказва се, че и учените са установили подобни неща. Тоест, за мен беше важно да видя, че това нещо не е толкова рядко. Ето и ти казваш да. същото за себе си. Следователно, това никак не е рядко. А, а, учените твърдят, че не изисква <coughs> и голямо количество вино. Задейства се до. 30 минути след прием на максимум една-две чашки. А конкретно Ива е доста по-чувствителна. При нея Минути по-късно е достатъчно, за да каже: Не, това вино не става. А, като някои хора, като нея, са много по-чувствителни, при тях възниква по-бързо и при много по-малки количества. Сега, а, много по-често се наблюдава при хора, страдащи от мигрена, са открили учените. Ето нещо, което аз установявам от личния си опит и съответно много по-често при млади жени, да. при които пък и. и Честотата на мигрена е много по-висока. Сега, това обаче е една сериозна мистерия, която през годините не е намерила съществен и категоричен отговор. Като през годините са били обвинявани различни вещества в състава на вината. Като например. Билгениамини, софиди, суфити, извинявам се, фено, а, фенолни флавоноиди, танини. Танините също са винени много често са поставени, тъй като червените вина имат повече танини, но флавоноидите винаги са били. Основните заподозрени, защото количествата им са 10 пъти по-високи в червените вина, отколкото в белите. Разбира се, има вариации между различните сортове. Има сортове червени вина, в които има по-малко вуноиди, но нещата са различни. Но общо, за да е едно червено вино. Червено, то трябва да има много повече фавоноиди. И сега. А, обаче, проблемът с тази теория, Петко, е, че в има и в други храни, които приемаме и напитки, и от тях не се развива главоболя, Което директно Например, подрива... ти, да опитам се да разбера в. Лъвно, в, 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 в вълън... Има го и в зеленчуци, в някои плодове, в mm -hmm. някои напитки и така нататък. И то такива, които приемаме сравнително често, но те не, не, нямат. Не е характерно за тях да предизвикват главоболие. И сега, учените за изследването, за което ще ви разкажа, е много интересно, защото те са решили да го разнищят този въпрос малко по-сериозно, като за целта са провели много а, така цялостен набор от множество изследвания върху много различни съединения в състава на червеното вино по-отделно и това, което те са установили с много интересен много изненадващ и за тях самите резултат, е, че едно конкретно съединение, което се нарича кверцетин-глуколонид, който е флавоноид от групата на фенолите, потиска най-мощно активността на този втория ензим който си спомняш, алдехид, дехидрогеназата, който обезврежда токсина, който се произвежда при обработката на алкохола. Mm -hmm. Буквално този, това съединение неутрализира активността на ензима, което води до бързо натрупване на, на въпросния токсин. Сега, кверцетина, говори ли ти нещо? Той стана Не. много модерен покрай COVID, между другото, като беше едно от... Лекарствата от огромния букет с такива шепи, които се а, препоръчваха от специалисти да се поемат заедно с а, противовъзпалителни и така нататък в процеса на лечение на COVID. Причина за това е, че кверцетина е един от най-мощните растителни антиоксиданти, известни на науката в момента. И той се предлага в различни медикаменти, а, може да се приема като допълнителен медикамент, но го има и в. А, Различни храни, като например в а, лук, в касис, в ябълки, в тъмно грозде, в а, домати, чай, кафе и какао. Mm -hmm. Има го на доста места. А, тази негова мощна роля на антиоксидант, какво прави, защитава от а, свободните радикали. А, като съответно приема на тези медикаменти, както на, на, на добавките, хранителните добавки, както и на тези храни, е много полезно но никога не предизвиква главоболие. И причина за това според учените е, че тези медикаменти и храни не се приемат толкова често в комбинация с алкохол. И според тях комбинацията на кверцетина с алкохол е нещо, което създава големия проблем. Те са установили, че заедно с алкохол кверцетина се метаболизира различно отколкото ако се приема без. А. И вследствие на присъствието на алкохол, по-голяма част от него, около 90% от него се превръща в въпросния глюкоронит, кверцетин глюкоронит, който блокира активността на алкохол, алдехид, дехидрогеназата при хората, които са по-чувствителни и съответно тази а, съответно се натрупва много по-бързо ацетилалдехида, което води и до въпросната поява на бързо главоболие. Сега нивата на кверцетин са 4 до 8 пъти по-високи при силно изложени на Слънце лузя. Това е много интересно. Това в последствие учените са го намерили при, допъл... при, изследване на други техни колеги. А това защо е според тебе? Нали? В крайна сметка, кверцетина, си спомняме, е антиоксидант. Защо го прави растение? То не го прави, за да ни помага на нас. Да се защити от нещо. Да Именно. И под въздействие на силното Слънце, под радиацията на, на, на Слънцето а, а, и ултравиолетовите лъчи се извършват различни увреждания на биомолекули и така нататък. И най-вече отделяне на много свободни радикали. И за това кверцетина, хм. ролята му е да ги обезврежда. И при тези лозя, които са изложени на повече Слънце, имаш буквално пъти повече кверцетин. Но повече Слънце за лузята, всеки човек, който гледа лузя и някога е гледал или брал, или поне е бил достатъчно внимателен да слуша дядо си, докато му е разказвал, за това всички знаят, че означава повече захар в рекордата, която се получи. Колкото е по-слънчева една година и по-суха и топла и така нататък, толкова по-добро е грозето. Толкова повече захарност има в него. Съответно, толкова по-висококачествено е виното. И Учените на основата на това изказват интересното предположение, че скъпите висококласни вина много по-често биха предизвикали главоболез прямо по-бюджетните. Ха! Всеки нощ има цена. И това е много любопитно. <към> това може би означава, че на ранните етапи от живота си, когато човек не е можел да си позволи скъпи вина и е пил някакви бокуци, никога не е разбрал, че е толкова чувствителен към червеното вино, защото просто не е имал достатъчно кварцетин. Хм. Впоследствие ставаме малко по-богати, ставаме Мерин Джейс и започваме да си взимаме някакви по-такива сепарави, между другото се казваше да. А, винения сорт от Грузия. Отиваме и си купуваме сепарави за няколко десетки лева на бутилка и вече изведнъж пиваме и се осъзнаваме, че абе мен толкова глава не ме е боляла от алкохол никога. Кварцетин. Е, гати. А кверцетина, напомняме, хора, Продължават да го приемат като и, и то абсолютно с основание, като хранителна добавка, която е, която може би им помага. А но, необходимо ли да се взема като хранителната на това? Това е съвсем съ, друга, е, друга тема. Дали е необходимо да приеме допълнително количество антиоксиданти? Или Анапал Адейки доктора? Да, да, да. Но това, което трябва да кажем обаче, е, че тези резултати не разрешават със сигурност. Дилемата. Мистерията остава, защото. А, защото учените тези тестове, които са ги извършили, са ги извършили с уреди. Никога не са ги изтествали върху хора. Така че Аха. предстоят а, тестове върху хора, като за целта трябва да се наберат и а, необходимото количество хора, които са предразположени към. такива Стам си, кога глава? Боли ви глава от червено вино? Елате е да ще се За пари. Интересно е, uh, трябва допълнителни изследвания, за да се потвърди това, но наистина тази теория е най-силната, която съм чел по темата до сега. Много е интересно. Иначе вината на пазара варират много като концентрация на кверцетин. Тоест, ако се докаже, че наистина кверцетин е основната причина. Може би и в бъдеще да се въведе регулация, която да налага на производителите на вина да поставят някаква стоеност някъде на видимо място на бутилката за нивата на кварцетин вътре, боли. за да можеш ти сам да си прецениш. Може би едно след някакви години ние вече ще знаем с кое червено вино можем да пием без хм. тежките последствия от това. Много интересно. Супер интересно беше за мен това и много полезно. Чакам с нетърпение потвърждението на тези данни в близко бъдеще, за да можем отново червеното вино да се върне на нашата трапеза. А начин за премахване на кварцетина няма, нали? Мисля като безкофиново кафе да го правиш. Ами не знам смисъл, може би след време ще има, ще се, ще се разработи, може химически да се премахва от виното, а може би и представи си чисто генетично да можеш да намалиш количеството на кверцетин, който се произвежда в, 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 в самия сорт, да направиш нов сорт, гемел сорт, който да... Има по-малко кварцетин. Не е много сигурно, а и самите учени казват, че вероятно голямо значение има не само сорта грозде, който е използван и това колко го е пекло слънцето, ами и процеса на обработка на гроздето. Вероятно и там има важни фактори, които обуславят количествата да. кварцетин, който остава. Много интересно, Нико. Добре. Еми, да минем към космос. Аз сега плъзнах а, леко поглед по следващата новина. Видях името Алпер-Алпер Турски, турски астронавт а, и съответно бидейки явно махмурлия, прочетах името Марко Звант, който е от Швеция и от Икея, а то се оказа ЕК. Изобщо не съм много в час в Никола и така а, имам, имам нужда малко да, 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 да ми поразкажеш малко повече за тази мисия на Аксиом, Международната космическа станция, която е интересна нещо, просто е поредната мисия, а, която се, се случва с, с астронавти на борда ми заради експериментите, които ще се провеждат там. Точно така, от една страна, а от друга страна, просто защото ги позн съпичва. И това е така, да. <сък> Ти кога ще ни дадат някой лев за цялата е, тая работа? Не знам, сега вече Саймон Дженер, като се навърта по-често из България, можем да разберем и повече детайли за това. Да. Иначе, наистина, това е третата част на а, мисия на Аксиом до Международната космическа станция първата изцяло европейска космическа такава частна мисия. тя стартира на 18 януари, абсолютно без проблем, на борда на Crew Dragon с ракетата Falcon 9 Четиримата европейски астронавти се добраха без проблем до Международната космическа станция. Командир на мисията е Майкъл Лопес Алегрия, който е доста опитен астронавт, не е случайен човек. Нали? Не мога да се каже, че Хората да. там са случайни. А, той е астронавт с три полета на Сувалката и една мисия на Международната космическа станция. По това време той държи рекорда за престой. Мисля, че 250 дена или нещо от този сорт. А, беше прекарал в космоса по тази а, мисия. Бивш началник на бизнес девелопмент Преведи го на български, моля те, пет години с Добре. Бизнес развитието на компанията Axiom. И през 2022 година той командир на първата такава частна мисия AX-1, като а, към него се присъединява, така че той вече, това му е втори wallet, такъв, а, към него се присъединяват Уолтер. Или Валтер по-скоро би трябвало да е Виладей, един mm -hmm. италянец а, от Италианската космическа агенция а, и двама от специалистите, както каза Тиелпер Джезеровджа Дж. Дж, от Турция и Маркус Ванто от Швеция от европейската космическа агенция. Те ще проведат серия от различни експерименти, като ще прекарат 14 дни и след което ще се завърнат със същия апарат, с който са дошли обратно на Земята. Една от мисиите им е ще е да изследват нови материали и сплави. Като за целта те ще тестват а, специфични сплави, които се наричат средно и високоентропийни сплави, за които аз за първ път чук. Високоентропийни. Да, а, точно. Бързо така, разпадащи се сплави, ли? какво значи ми това? Нямам представа, това е в процеса на изработката им нещо свързано. А, имат много висок. много по-висока здравина устойчивост и неподатливост на корозия. Съответно, могат да се използват за космическа инфраструктура или в авиация, автомобил или други високо. Технологични индустрии, включително и за медицинска апаратура, импланти и така mm -hmm. нататък. А, италианците пък а, имат много интересни експерименти. Един от тях е свързан с подобряването на системите и алгоритми за предотвратяване на сблъсъци с обекти в ниска орбита. Те там ще, ще тестват mm -hmm. някакви неща. Турците, за които трябва много да се радваме, това е първият турски астронавт в космоса в интерес на истината. Като... Изпревариха македонския. Изпревариха македонския, yeah. да. А, да Чека, е... това е... Чека, първият турчин в космоса. Да. Ха, гледай, ми, да им е честито. Абсолютно. Ла, машала, съм. Абсолютно, трябва да им се радваме. Най-малкото съседи са, е. да Де се викаме комшо, комшо. та, турският експеримент е за разработване на система с изкуствен интелект за засичане на над 70 заболявания. Забележи от анализ на звука при говорене и кашляне. Е! Да, е. 70 хор. заболявания. Различни заболявания. Очевидно, на база на това как кашлям. Да, очевидно, по-голямата част от тези заболявания ще са такива свързани с а, дихателната система, но има да. едно-две, три, които са, имат такива проявления и симптоми, които са свързани с начина по това как ти звучиш, дишаш или кашляш. Което е супер, супер интересно, да. за какво може да се използва. Разбира се, нормален човек никога не би го хванал това нещо но ето че изкуственият интелект може да го направи, а те ще тестват системата в микрогравитация с като идеята им е тя да бъде сертифицирана и да бъде използвана в последствие за дистанционен мониторинг на жизнените показатели на астронавтите включително и на дълготрайни мисии. Да, да искам го смарт -почтва. Може би Мик. го има между другото, не знам, или, или ако го няма, ще да го има съвсем скоро. Сега друг италиански експеримент е свързан с проследяването на състоянието на кръвоносните съдове на астронавтите преди по време и след мисия, като за целта. Ще се съберат данни за целия екипаж на AX-3 мисията и ще се сравнят с аналогична група индивиди, които ще си останат на Земята. Те са на същата възраст, същото телосложение и така нататък. И след това ще се сравнят, като съответно ще разберем, надяваме се да разберем по-добре как реагира сърдечно-съдовата ни система на микрогравитация и съответно, ние да можем да предотвратим негативните ефекти от това. В интересна истината съдовата ни система реагира много по-остро в началото на престоя, в първите седмици на, един, на космическия престой, в който а, астронавтите когато отидат и особено тези, които отиват за първ път, обикновено лицата им се подуват и изглеждат ни такива малко по-надути особени, а, което в интересна истината опитните астронавти... При тях се среща много по-рядко и много по-бързо минава, което да означава, че има някаква форма на адаптация. Сега а, Европейската космическа агенция а, ще проведе серия от експерименти за изследване на промените в костната плътност, следите от различни газове на борда на станцията, на които са изложени астронавтите по време на мисия. Всичко, изобщо огромна част от тези експерименти, които ще проведат под егидата на тази част на мисия, са свързани с здравето и живота на астронавтите и различни медицински експерименти. Да, то ми звучи като един пайплайн от експерименти, които са необходими, mm -hmm. за да можем ние лека-полека наистина почнем да живеем в този космос малко по-дълго и по и по-добре. По Абсолютно. А, да. Пак италианците пък ще, ще наблюдават по какъв начин се нагъва а, амилоид бета протеина, дали образува същите а, плакообразни отлагания, които се наблюдават при невродегенеративни заболявания, най-известното сред които е Алцкаймер. И по този начин ще се опитат да отговорят на въпроса дали в микрогравитация. Uh, и самата микрогравитация дали влияе на нагъването на протеини и дали води до натрупването на погрешни агрегати, които могат да, са, да имат негативен ефект, като пращаме да, да изпращаме повече хора. Uh, uh, има експерименти с стволови клетки, друг проект, свързан с мозъчни органоиди и така нататък. Когато чувате този епизод в интерес на истината, половината от престой им вече ще е приключил и ще предстои съвсем скоро от тяхното връщане на Земята. Uh, се резултатите да бъдат а, истински интересни и любопитни mm -hmm. за бъдещи употреби. И най-вече, както каза ти, да можем да се научим, Маджиба, повече хора да живеят там. а да. Не само най-добрите от най-добрите в физиологично so, yeah. отношение. Чувал съм, че при подбора на астронавти най-голямото сито е на медицинско ниво и те могат да те отрежат за някакви минимални неща, например, за нищо. за нищо. Чупил си китка. То, то е нищо тук, но е много китка нещо там. Чупил като малък. Да, и си край. Има други, дет не са си чупили. <рък> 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 Добре, Никола, с кой новина искаш да завършим, приятели? Има серия интересни неща, които, за съжаление, не можем да покрием е, не, в момента. Дай кажем няколко думи за нещо, което пропуснахме в миналия епизод. Yeah. И това е вторият лунен апарат, който опита Каца на... да. Е на повърхност. Това е апаратът на японската космическа агенция JAXA, японската мисия се нарича Slim. Тя беше изстреляна на 6 септември 2023 година и всъщност успя да се приземи успешно на 19 януари а, тази година, превръщайки Япония в петата държава с успешно меко кацане на лунната е -е -е. повърхност, имаше живо предаване на нещото, на което и аз го гледах. Живото предаване не беше за нормални живи хора. Беше потрясаваща скука ли никого? Ами, за съжаление не беше толкова вълнуващо, колкото сме свикнали да виждаме да са предаванията на, на НАСА и на Европейската космическа агенция. Беше много по-инженерно. За сметка на това хората с инженерни познания се побъркаха от кеф на това предаване. Защото... <същи> -накра нещо и за тях. Защото това предаване даде възможност на тях да виждат в реално време истинските показания за телеметрията на апарата. Тоест да виждат а, това кога, в какъв момент, на какво ниво се активират различните дюзи на двигателите, кога какво се задейства, в реално време как се намалява количеството на двата компонента на, двигател... на, на, на горивото на задвигателите, това е Основното гориво и окислителя. Изобщо. Някакъв пир за гейкове. Нали а те се пръснаха да. от кеф, Даже да. имаше и специална а, анимация, която показва и ориентацията на апарата в, а, в космоса, активността на жироскопи и така нататък. Ме ми отне много време да разбера кое какво е от това, което виждам. Признавам си, нищо Стом не те, разбрах. Никола. Нищо не разбрах. Нали? Не, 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 Някаква част, ча, признавам си, успях да разбера, но просто се опитах да го погледна от гледната точка на някакъв ентусиаст, който обедновременно с това е технологичен лайк. Със сигурност нямаше да му е интересно. А после ми се наложи да гледам някакви клипчета, които доста добре го анализираха, разбира се, полета. И там вече ми стана по-интересно, който му е любопитно, може да погледне Скот Манли, неговия клип излезе буквално часове след кацането. Много интересно. А, сега Оставайки на страна нали, живото предаване, да разкажем малко повече за самия апарат. Той беше изпратен, както казахме, 6 септември, петко това. Ние сме забрали, кога сме да. го изпратили. Даже аз не си спомням дали го отразихме и в нашите епизоди. Май не го отразихме. Тогава те първо се връщахме от лятната си вакансия. Но интересното е, че от 6 септември до сега апаратът е е пътувал до Луната. Що толкова дълго време да, бе, че Дабе, много... нормалните не... астронавти на мисията Апол за 2-3 дни стигат до там? Да. Ами, причина за това е, че японците са използвали много по-особена, много по-различна орбита така наречената дълга орбита, която предвижда много по-дълго пътуване, което обаче спестява много гориво маса и прави апарата много по-ефтин. Mm -hmm. И, съответно, нали, ти. Като имаш хора, трябва да пътуваш бързо. Да. Но като нямаш хора, нямаш стимул да пътуваш бързо. Може да пътуваш по-бавно, но така да пренесеш. Да, по-внимателно да. Да, да го направиш по-внимателно и да пренесеш повече инструменти и така нататък. Навлезе в орбита буквално през декември миналата година, като целта на кацането на апарата беше кратерът Шиоли на около екватора в. А... Та страна на Луната, която е към нас, доколкото знам. Е, иначе мисията често бива наричана от е, експерти и ентусиасти Лунен Снайпер или Снайперист, не знам точно как трябва да се преведе, Лунър Снайпер, като е, идеята, защо, откъде идва, откъде идва това име, ами идеята е, че мисията трябваше да кацне автономно на повърхността на Луната както и повечето апарати на Луната. Въпреки, че Луната е близо и закъснението на сигнала е буквално няколко секунди, 8 секунди, ако не се е yeah. а, не искаш да има закъснение в предаването на сигнали. Просто, защото нещата се случват толкова бързо в процеса на кацането, че няколко секунди или части от секундата може да са критични. Затова всички апарати, които трябва да кацат без хора на борда, имат автономни алгоритми, които се справят сами. Такъв е и японския апарат. По-интересното при него е, че той трябва, трябваше да приземи апарата в зона на Луната на луната повърхност с радиус около 100 метра. Което е много малко. Mm. Обикновено зоните са с размер на десетки стотици квадратни километри, които предварително се зареждат като карта на апарата yeah. и така нататък и така нататък. Японският апарат с, с оглед на това тества нова система. Която дава възможност за много по-прецизно насочване и кацане не там, където може, а там, където искаме. Ясно. Което е нещо ново, да. Което е нещо ново. Апаратът струва само 120 милиона, тежи 200 кг без гориво и 700 кг с горивото, което трябваше да се използва за Бе, кацането. Не е ли това? А, и успя да кацне. Това е най-интересното. Апаратът успя малко. Как се казва на български? Нямаше такъв съспенс към края на кацането. Японците казаха да, кацна... Апаратът вече е на луната повърхност. Нали, в същия момент можем да го сравним това с огромната печал на японските инженери на Хакуто Ер, които изживяха истински кошмар миналата година, да. когато техният апарат Спомни, се разби. А, тук а, самураите не демонстрираха някаква съществена радост от успеха си Сено, едно. Нали? Ние сме го пратили но ясно, че ще катим. А, Но това е огромно постижение за Япония, но а, в последствие, буквално часове, след това се оказа, че има проблем. Отново има проблем, тъй като начина по който апаратът трябваше да кацне предвиждаше няколко неща в процеса на кацане. Първо, малко преди да кацне, апаратът трябваше да се рее на, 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 на няколко метри, няколко десетки метра над повърхността и да изстреля а, няколко роувъра. Mm -hmm. Апарата, които да се предвиждат по, по лунната повърхност. Два. Такива ровера има на борда на, на мисията Slim. А, интересното е, че са много нестандартни роувърите. Единият се движи с подскачане и много прилича на скакалец, Спетко. Значи прави... и, и, и стрелва се подобно на скакалец и по този начин това е идеята да се придвижва на повърхността. Много хитро. А другия пък апарат има още по-различна система на придвижване. Той прилича на топка за тенис на корт. Mm -hmm. Същите размери. Двата са много малки. Мини роувъри си представи. А, втория прилича на топка и като падне вече на а, лунната повърхност, а, той се а, отваря и двете половини служат за колела, с, с които може да се придвижва по повърхността. Като целият дизайн е вдъхновен от дизайна е на различни играчки и дори е продукт на компания за производство на играчки. На детски играчки. А, да, ето тук можеш да го видиш. По точно е такава една сфера, която се отваря и от, и от двете страни започва да се движи и по този начин контактува с терена. Това нещо, той свърля роверите преди да е кацнал апарата, защото няма на борда предвидена рампа, по която те да се спуснат. Още повече те нямат да. класическите колела. И след това, увисвайки на 3 метра от повърхността, Апарата трябваше да изключи двигателите си, единият от двигателите да, да въведе финална ротация, така че той да се завърти и просто да падне плавно на повърхността. Обаче нещо не се е случило като хората. Дали а, някой от двигателите не е заработил правилно, дали инструментът се е облизал повърхността преди да е трябвало, закачил се, е, така да се mm -hmm. каже, не е много ясно, но апаратът е паднал на криво следствие на това падане на криво, а, соларните му панели не сочат по правилен начин към Слънцето и той не може да зарежда батерията си. Oh. Нещо, което е доста сериозен проблем, печално познат no. от серия други мисии и следователно те имат доста лимитирано време, в което да използват апарата и всички инструменти, които имат както на борда на него, така и на борда на мини роувърите, които предават информация през а, много жалко. А не е много сигурно дали това е финалът на мисията. По принцип, целта на мисията беше, тя да поработи един лунен ден, т.е. 14 а, земни дни, а за това време а, Слънцето се измества по повърхността на, на по лунната повърхност, и е възможно, ако не се е приземил директно върху соларните си панели. То, тоест те да са отдолу, ако те просто са леко накриво, в даден момент Слънцето все пак да ги огрее и да възроди отново да да добива на енергия и да заради малко батериите, да му даде няколко дена възможност да събере научни данни. Чакаме да видим какво ще се случи през следните дни. Надяваме се а, този японски успех да си остане наистина успеха, не да М -м. е пирова победа. Много да. ти okay, обичам тия японци. Странна работа. Ами, добре, ами чудесно. Много ти благодаря, Никола, за още един наистина интересен епизод. Приятели, ако искате да подкрепите. Никола и този подкаст по принципа и всичко, което ние правим тук в Рацио. А, сайтът е patreon.com, наклона черта Рацио БГ или на Рацио БГ, наклона черта Саппорт. Може да си купите тениска, книжка или каквото друго а, така ви е приятно. А, може да ни подкрепите и просто като лайкнете този епизод, споделите го или говорите за нас активно сред вашите приятели, роднини и всички останали. А, това беше майче всичко от нас за тази вечер за, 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 за този запис, и се да се видим и следващия път. Чао! До скоро!